И какво става, хора? Аз съм Краската БГ и днес ще направя малко по-различно. Няма да е на Clash Royale, а ще ви покажа как да си изтеглите Clash Royale и някои любопитни факти за нов акаунт, друг акаунт и всичко подобно. Първо влизате в Google Play. Само да си пусна интернета. Ето тръгна. И сега чакаме да ми зареди. Процесора ми на телефона е като на лада. Надявам се клипа да ви хареса и дано за да дадете палче нагоре. Отивате в търсачката и пишете на английски букви Clash Royale. Натискате да търси. И ето, тук ми показва на мене, че ми е Clash Royale. На вас може да ви покаже нещо такова и да ви излезе тук първото. И да, след малко ще се изтегля. И сега ще ви покажа как да си направите други акаунти. Първо влизате в Google Play игри. После, когато ви зареди, тук натискате, има 3 чертички в най-горе в ляво. Натискате го, ето тук малко по-към дясно има една стрелка, натискате я и тук ви излизат акаунтите, които имате. Натискате добавяне на профил и тук почвате вече да си добавяте профили. Аз няма да си добавям профил, защото аз имам много на Clash Royale. И когато го добавите, и ако още имате Clash Royale, изтрите си я, защото няма да ви тръгне. И когато я изтрите, после пак я изтеглете и ще видите голяма разлика. Ето, например, сега натискам инсталиране. Добре. По-късно ще го инсталирам, ще направя клип. И така. Когато го инсталирате, влизате и си влизате с новия акаунт, който вече сте го направили. И после влизате, правите си го поне до първа арена и той вече почва да ви се запаметява. Вие вече сте го запаметили в целия Clash Royale и си знаете, че вече си е ваш. И така си играете, после даже можете да го продадете, ако искате. Има много начини за продаване на акаунт, няма да снимам такива клипове, защото е много незаконно. И така. Надявам се клипа да ви е харесал и ако е така, искам едно палче нагоре. О, да, забравих. Да ви кажа и за моите неща, с които снимам и правя клиповете така интересни за вас. Първата програма е DU Recorder. Ето така изглежда първото. Сега ще ви го покажа. Пишете DU и то веднага ви излиза. Ето го. Това голямото е DU Recorder. И следващото приложение, което ползвам за клиповете ми за редактиране е Power Director. Но не този обикновен Power Director, а тук отгоре трябва да ви пише Bundle. И си го инсталирате. Когато си го инсталирате, вече можете да редактирате клиповете и така можете да си редактирате клиповете и да ги правите в YouTube по-интересни. И сега има един код, който ви дава пълната версия за Power Director и аз ще го напиша в описанието, за да може да имате пълната версия и да се забавлявате с това приложение. То е много лесно за използване и според мен е по-лесно това няма.
Надявам се клипа да ви е харесва, ако е така. Дайте пръстче нагоре. И се абонирайте за канала ми в YouTube, за да правя още такива видеа и видеа на Clash Royale. И може да почна нова поредица тук на една игра Last Day on Earth Survival. Днеска се изтеглих, много е готина и надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, лайкче, сабскрайбче за следващи клипове, следваща поредица ще правиме и до скоро!